едно съобщение. Моля, ако има представител на Народно читалище Антон Билкин, град Хисаря, да дойде тук при нас, за да получат грамотата, която не са успели да си вземат. А сега ви представям дует на Марийка Маринова и Кичка Тодорова, Тръгнала Рада и Стоян, и Мари Стояноле Либеле, Народно читалище Надежда от село Полски Синовец, община Полски Тръмбеш. Тодорова. Посрещаме се аплодисменти на сцената. Искат ме мамо двама ергени и излязла е малка мома. Да.
Много възторг, много аплодисменти, много почитатели за младите изпълнители от град Летница. Още веднъж да ги изпратим с аплодисменти. А сега ви представям пенсионерски клуб Втора младост от село Васил Левски, община. Иван Тодорка дома, ще моме убава ту, Тодорке, хайде да любиш, не, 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 не,
Иван Тодорка дома, живо мало баба Тодор, че стига себе ю любила, айде залюби пак мене. Че баю орец голове, а с презиби боли, и пак себе ю на торба, четири брезни повече. Боли и пак си баю на торба, четири брезни повече. А брезна не дете, я мата ти баю на торба, а с тебе дема да любя, че ти е баю на сърце. А брезна не дете, я мата ти баю на торба, а с тебе дема да любя, thank you.
Thank you.
Агарто, остави каруцата, накуси малко трева, да поселим нощя с хайдука, да спим по на мекичко. Ето, ида, ида! Айде, седни да седни, мама, че много са уморени до дея дойде. Каруцата по тези камени, като тръска, тръска и не можем да, да дойдем. А, ето е малко, че пусна. А, еди търмичанки. Елате, елате, добре дошле, добре дошле. А, синете, синете да се починете. И багажът оставете и сядайте, сядайте. А, сядайте да починете. Ой, да се знае. Много са умри с бихки, да. Они бибилки да берат. Ни скоро и енюги. Най-високо тогава слънцето, най-силни тогава билките. Ей, поминам, че набра билки. Кви Мария Булка набра? Ами ей, набра жълтен дарион. Много бабилка, много баба. Туляния уракийта с павълчето. А че като глътна от нея, много ми минува голема. Его, его, енювче. Ама се енювски китки съм направила. Его, енювчето, той и за гърло, и на пратка цъстри, и за рани става. Знаете? Дай ви ковите. А ея и богородична билка. Царицата на билките. Мама ми я поръча, много минувало от нея всичко. А и тук и синя жлъчка имаше, ма не знае за кой ли беше тая синята жлъчка. Синята жлъчка, тя е за цири и бъбреци, цири и черният дроб. Та коренче на синята жлъчка се прави каве. Много хубаво каве става. Ата и за каве жлъчка. Ама нали е русалската неделя? Утре же берем нашия дю. Ама реко тази вечер да дойдем да приспим на Росина, щото и за здрави, да ни са майнат всичките болешки. И утре леко-леко да берем дюля. Убаво сте решили. Жена, като и толкова губ, билки имаш, ми нямаше замирак, Марижено. Замирак, търси вина, сусанка. Търси в сусанка, ама няма го замирах била тя. Няма. Като тя намерите, донесете. И пасата билка няма. Чакайте сега да ви разправя. Моята кумшийка, като година тук добавя. Моя кракът, ама не минува, па отишла при баба Люба да й пърли боб. Е, пърлила баба Люба боба, па рекла. Марстояно, да си минавала низ русаля из гора зелена, е, не помня, рекла, дали край лъгът живеем, мой да съм минала. Ейна, попът си показва самичък, рекла. Ейна, сладки и медини на супра си дели, па ти като си минала по край супрата, пак си я зачупротнала с кустата. Ейна, мама, чието чудо изсещало да стане. А ако да си стъпила на сред супрата, на мястото ще бъде. Той, Мари, са водивите и страшно. Да, рекла, че понакупнуваш малко ола. Малкият дявол. Ами, рекла, ура мъжа да е Стояно. Ура мъжа, знаеш. Мари, от тук идват и куци, и сакати, и пиздетки. Всеки си ли ме търси. Да носат водивите и помогнат. Баба Блайка вика, че са годивите, но ръма не помага. Само да петкано го гладим, че ще намери файда. Сам да и го нагладим, че ще ни кажа. Жени, ами знаете ли, че тука на Росина нямам да е ставал голям панир? Шарко, другите държави са нагладили ора. Ей, де е светилището на змийцата? Все свети, виска са събрани. Ей, годейна. Тай, ние поддържаме традициите на дедите ни и на прадедите ни и всеки, който дойде тук на Росина, всеки си ли ме търси. Така, като рече за змийцата, моя тейко ни разправя. Имаме голямо лозе на купаци. Много камъни имат. Пак имаме една голяма череша пелек.
трима да се падат, не мотят се. Да има голяма. Това е изморил за тати, седнал в куче, нещо да се почини. Прехи по едно време нещо да шумоляло. Така се обърнал тати, що змиитата. Нали голяма, ама много голяма. Пак дебела вика тати, колкото ръката. Пак жълто и заскавяло по гърба. Пак тати вика, пък главата е такава, вика голяма, колкото на малко дете. Прехи плашил за тати. Да. Пак полека се излизал и право в дома. Помниш ли какво, като си дойде къв беше? Помна. Джордия с мама да е хвърна на жице пак на отжилата. И дошу голява по голямото село. Ще ви кажа, мама майка вика, че висок тук. Тук е Русала, носена, имало и самодинско и грило. Има. Жени, стига сте заставили тия страхоти, я да купим някоя песна. Чудо, може да е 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 бяла мина, мина бяла минке, гюлда бере, гюлда търши, мина бяла минке. Мино бяла минке, кошниците гюлапските, мино бяла минке, тръгнала е да си ходи, мино бяла минке, стигна. Чийкото си голяма певица, я не изпей някоя песнята и да се поразвеселим. Пейма, жени! Стари, стани, стани, добро, дървари ми на бъд, дървари ми на бъд, за дърва му отивът. Най-напред вървеше, който първо любе, сметенка въла свири, свири им говори. Кавалът му свири, свири им говори. Мари, стани, стани, добро, любета си види. Ашкал си, джинче, ашкал си, много ме си. Ама да си вели, да изпеем и за баба Ганица. Лазе на баба Ганюца, че сай на питмес, наяла и сай на песни напяла. До-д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 о. Ката ден домка, годява, годява и раз, годява. Днеска я дава на мене, утре я дава, на тебе, утре я дава, на тебе. Сега я дава на мене, дава ми сестра, голяма. Голямо лози в усята,
Напълнихте ми душата ми напълно. Че както ми се извило и тай сърцето, сега малко се отпусна. Отпусна се вече. Починахте ми се. Ай сега ги го видите и там, но и лозно. Нашто лозно. А пък има и не голяма череша, а и такава ядра. Айде да във вода да се найдем с череш. Че да вземем да се наберем и за ушав, какъв умъв ушав става, цяла зима си варим от него. Айде ставайте. Ама и на нас да донесете, айде да ни забравим. Айде, айде, айде. Ася, айде вървете, вървете. Айде, паше пръсто, защото лопи си не е без за здраве. Айде, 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 айде. Сеге, дай мама. Остана. Ата, сега изправя ви. Дай ги, мама, сега. Дай пусти ли там ми салят. Ата, пусти ли там ми салят. А сега служи питката. Ти мед носиш, не бъде? Маха носа там, в паницата има мед. Намажи питката отгоре с мед. А. Айде, наложи. Сега, мама, иди да се окъпиш в вират. Аз, ето и то няма други ора, още не са дошли. Ей там, так хвърли през гилтата. А по голени кустани? И по голени кустани, так се окъпи и се върни. Айде, ето. Ами, не сме забравили нищо, всичкото сме донесли. Тя питка, тя ще е за самодивите тая нощ, да но за плото сме дошли, силимет да намерим и тука. Де ни одиеми, де ни търсиеми, насякъде силимет ни намерим и да но тука на Росинът намерим силимет. А, укъпа се. Укъпа ли се, мама? Укъпа се. А, дай сега да налеем млякото. Мама, вземи паничката и полека-полека иди при светилището на змиицата. Дано мама помогне. Айде върви, върви помоли се, мама. Змиице, сестрице, помогни на чедото ми. Дели ни ходи, дели ни силимет, ни търси. Помогни му, и то рожба да си има, и то люлка да люлее, и то майчина радост да усети. Зато и сме дошле тука, за силимет да търсим. За изключително артистичните седенкари. Поздравявам ви, страхотни сте. Ние благодарим за това, че успяхме да гледаме това прекрасно представление, което сте направили. А сега ви представям Народно читалище Отец Паисий, 1942 година, село Кайнарджа, община Кайнарджа, област Силистра. Певческа група Войновка с художествен ръководител Минчо Панев. Радината мама рано ранила хубава Янка и да знае мама, да знае.
Кога се мома, о, жени на вежда,
Yeah.
Чоло, и сиди, тяло, мать, рабо.
Thank you.
поетични песни и танци Васила Вълчева, село Калипедрово, община Силистра. Аплодисменти за техният художествен ръководител господин Тодоров Ненчев. Аплодисменти за певческата група, която изпълни Докъдето погледът ми стига и събрали ми се събрали. Танцовата група с ръка, сборенка и хоро. И аплодисменти за техният индивидуален изпълнител Дианка Петкова с съпровод Петър Дойнов. Журито е много затруднено, защото имаме малко плакети, а имаме толкова хубаво представи да се състави, но все пак от това, което видяхме, и не знаем още какво ни предстои. Но все пак от това, което видяхме, безспорно харесахме следните изпълнители, на които предлагаме да се връчат плакети. Това са танцовият състав от град Летница при Народно читалище Искра. Община Летница, област Ловеч. Има ли ги тук едни младежи, които танцуваха много хубаво? Ако няма, ще ми ги изпратим. И току-що завършилите изпълнения на клуб за автентични песни и танци Васила Вълчева от село Калипетрово, община Силистра. Този клуб не случайно носи името на Васила Вълчева, една легендарна певица от Калипетрово, която ни е оставила в наследство изключително богат репертуар от великолепни добруджански песни. И за тях отива другия плакет. Къде е плакета? Да им се... Ето плакета. А сега ще чуем три песни от смесената певческа група, клуб на инвалида и пенсионера, село Калипетрово, община Силистра. Те вече са на сцената, нека да ги аплодираме! А кой ще получи плакет? Събрали се, дойни ли, мали, събрали.